Какво готвих през седмицата? Питки с сиренце, много бързи, много вкусни, картофена ефника с пилешко филе. Наготвих я в мултикукър. В фраера се приготвих пилешки пържолки с сладък картоф. Наготвих боб с чоризо и постно зеле с доматки, пак в мултикукър. А това са рола от лаваш с пълнеж от крема сирене и други неща. Първо започвам с рецептата за питките. Показвала съм я много пъти. Към 3 яйца добавям 200 грама кисело мляко. Това кисело мляко се го подквасих сама. Имам си машина за подквасване на мляко. Получи се много вкусно. Добавих 1 бат пулвер. Разбих ги с вилицата. Добавих 50 мл олио. Продължавате да разбивате всичко и олиото се попива в самата смес от кисело мляко и яйца. Добавих 200 грама сирене и около 100 грама кашкавал. Всичко разбърквам много добре. Добавям около 2 чайни чаши брашно. Брашното зависи, ще видите сега сместа колко трябва да е гъста, ви показвам. И вие ще си прецените точно колко брашно да използвате. Ето сега ви показвам колко ви е гъста сместа. С помощта на лъжица за сладолед оформям топки, подреждам ги в тавичка, в тавата на фурната слагам хартия за печене. Пека питките на 170 градуса с вентилатор за около 10-15 минути. Както виждате, получават се страхотни, много вкусни, който ги е правил, знае. Сега започвам с следващото. Картофена ефника с пилешко филе. Това са продуктите: 1 чушка, 1 морков, 1 глава лук, прясна целина, килограм и половина картофи, 2 домата нарязани и около 350-400 грама пилешко филе. Това са продуктите, които използвам. В купата на мултикукъра се наливам 30 мл олио, добавям зеленчуците, картофите, пилешкото филе, доматките. Може да използвате и домати от консерва. Добавям няколко лъжици сушени зеленчуци с сол и няколко лъжички червен пипер. Добавям и 150 мл вода. Разбърквам всичко много хубаво. Проверете за водата, може да добавите още 50-100 мл. Пускам мултикукъра на програма супа яхния за 10 минути. Яденето е готово. Получава се много бързо, много лесно и много вкусно. За обяд се приготвих сладък картоф с пилешко филе на фурна. Нарязах се сладкия картоф на по-дебели пръчици. Картофа беше около 300 грама. Сложих пилешките пържолки. В кошницата на фраера се слагам и хартия за печене. Полях ги с малко олио и ги овкусих, който каквато подправка харесва. Моята е подправка за картофи. С нея дори си овкусих и пилешкото месо, защото много ми харесва. Овкусяваме, намазваме добре, объркваме всичко
и пускам фраера на 190 градуса за 20 минути. Като на 10-та минута ги обръщам и разбърквам. Ето вижте колко са вкусни. Следващото ястие е боб с чоризо. Това е боб сварен, готов сварен от един буркан. Подправка за боб 2 чайни лъжички. Едно чоризо, моето не е люто, но има и леко люто. Една глава лук. Тук съм се нагласила и 2 чайни лъжички червен пипер. В загрято олио първо запържвам лука. Малко да се позапържи, да стане леко златист. След това добавям нарязаното чоризо. Леко запържвам и него. Ето както виждате пушения червен пипер, как се е пуснал цвят, защото в чоризото има пушен червен пипер. Добавям 1 чайна лъжичка брашно или супена, но не пълна, червеният пипер. Разбърквам всичко и добавям свареният боб. Доливам малко водичка, слагам подправката за боб. Водичката зависи около 100 мл, най-много до 150 и оставяме боба да къкри за около 10-15 минутки. Ястието е готово. Това е постно зеле с доматки. Приготвила съм го в мултикукъра. Точно за 10 минутки е готово. Нарязвам се зелето. Аз използвах една зелка, около килограм и 200 грама. Не се наряза много наситно, но не и много на едро. След това се нарязвам прясна целина, няколко стръка. Целината придава страхотен вкус на прясното зеле, пробвайте. Нарязвам се и около 5-6 килитки чесън. Всеки да се нареже кой колкото обича. Аз обичам да сложа чесън в зелето, когато се готви. Нарязвам се и доматки, 2 доматки на купчета. Сега поръсвам червен пипер, 2 или 3 лъжички, чайни. Добавям и от сушената ми подправка с зеленчуци и сол, затова и не добавям допълнително сол. Наливам общо около 30-40 до 50 мл олио, зависи кой как обича, и около 200 мл вода. Разбърквам всичко добре. Пускам мултикукъра на програма Супа яхния за 10 минутки. Яденето е готово. И последната рецепта за този влог. Рула от лаваш с пълнеж от крема сирене, сметана, сушени доматки. Много вкусни. Хубаво е да престоят в хладилник няколко часа или една нощ, стават още по-вкусни. Продукти за пълнежа: 300 грама крема сирене, 200 грама пушен бекон,
Моят е от Lidl, много вкусен. 100 грама заквасена сметана и половин връзка копър. Това са 4-5 сушени доматки. Това са продуктите за крема, с който ще намажа питките лаваш. Започвам да объркам всичко добре. Към крема сиренето добавям заквасената сметана. След това бекона. Копъра. Копъра е по желание и сушените доматки. Всичко се обърква много добре. Аз разбърквам с вилица. Най-ми е удобно. Слагам една питка лаваш. Моите са 20 на 20 см. И започвам да я мажа с крема. Около половин сантиметър трябва да намажем навсякъде. Ето, както виждате, гледам да намажа равномерно навсякъде по крайчетата. След това слагам отгоре още една кора от лаваш. И нея намазвам по абсолютно същия начин, като се старая навсякъде да има еднакво количество от крема. Краищата също много добре трябва да се намажат. И започваме да ги навиваме на руло. Да не е прекалено стегнато. Ето как се получава рулото. Много добре. Всяко руло го увивам в прозрачно фолио и така го съхранявам в хладилник. Както казах, за няколко часа, може и за една нощ. Можете да си ги направите от предния ден, ако ще имате гости или ще празнувате вкъщи. Ето така и отива в хладилника. От тази рецепта ми се получиха 3 рула. Това беше последната рецепта. Надявам се да ви харесат. Ако ви харесат, се абонирайте за канала ми. Ще се радвам много. Много са вкусни рулата. Пробвайте рецептата. Няма да съжалявате. До нови срещи!